Здравейте на всички, аз съм Ники Пауър и днес ще играем Агарио. И малко CS. Или първо CS, или после Агарио. Не знам много CS. Мисля първо май CS да игра. Аре, молец. После ще играем тези други епизод. Имаме една игра на име Skater. Сега тази CS за първ път я играя, мисля да е много и казаха, че е много забавно. И аз нали да гледам. Мама е много шмилаги. Чотка тя гледам, тя бе 100 мегабайта. Пък аз имам много отделни приложения. Сингъл плеер за сега. Team Deathmatch. Оригинала. Тъй. Да, май не сме много шалаги. Армолета да има. Сингъл плеер няма играем. Значи. Ще играем само мултиплеер, ама извън кадър. Другия път. Не тук. Ще си напиша имейли. Те глупости, па сега ще играем Агарио. Агарио. Аз съм сигурно много слаб. Така. Connecting. Агарио. Ники Пауър съм. Ай сега преди малко я стеглих, само си написах името. Той ще ме изди. Аз мога да разбера, това тук като за криене ли е сложено? Или там някакви глупости, не знам. Бягай. Защо? Тази пчела. Не можеш. Не. Защо толкова инджектайци дойдоха? Не. Бягай. Тази играка тя гледам много трудна. Това малкото ще ме изди мене. Латка. Аз тебе поне ще изям. Ела насам. Ела. Не, то ще ме изди. Виж го. То е много голямо това. Бягай. Не. Лука. Не дей вече съм. Да, изнервих се. Чакайте. Тук, ко ми преча с крия като мишка? Не бе, тук. Как са тия след колко часа, години, милиони, седмици играят? Са таки с гигантски. Това малкото ще го взем се. Латка. Само не се навера при големите. Да, сякаш ти казах навера са при големите. Майко, преди умирането съм. Не. Да, Юпитер ма изяде. Гати кефа. Братлята ми. Сега. В някой кайт съм много слаб. Това се вера. Хагмаз 24. Боже. Кой това стартинг пак? Ако седете. Те скоро сигурно са много добри. Тая игра може ли да се играе мултиплеер, ако някой знае да напише долу в коментарите. Или аз направо сега играя мултиплеер. Ела така. Кой това е? What? Костана.
Аз нищо не разбрах какво стана тук. Освен тия големичи. Уай! Где? О, ей, мърша! Извинете сега. Съм малко. Предлагайте долу някои игри, които да играем. Майнкрафт. Повече няма да става за поредица. Откакто си такова. Качих 5-6 клипа на Майнкрафт. И от които 3 бяха напълно бъгнати. Повече ми са никакви клипчета на Майнкрафт. Първо, защото за да не ма кефи. Когато ми дойде кефа пак да снимам на Майнкрафт, се изтегля, ще игра Майнкрафт. Когато не ми се играе Майнкрафт, няма да играе. Аре бе, тъмън дигнах малко сланина и той ме уби. Благодаря на Стефан Колев, който помогна много на Майнкрафт поредицата. Той ми каза кое да си стигля за скиновите. Откъде? Той по-скоро ми каза Hypixel сервера. Той организира, да се каже, цялата Майнкрафт поредица. И да, дигнах тези левел, гачи кефа. Благодаря ти на Стевко. Диле, вратаре, моля, аз играш ме с нерви. Да, и сега, както казах, пак да повторя, казвайте, че някакви игри долу коментарите. CS няма да е, сигурно. Гледай, са таки с големи, те са... Не, издирам се още един път, ще пробвам. Но ще приключвам клипа. Може би. Аре още 5 пъти, ако ме убият, приключвам клипа. Аре, умирам. Нямаш кога. Добре, бе, защо ма гоните? Защо искате да умра, бе? Не стига, че качвам в моите клипове, ме гачи. О, видяхте ли? Да, може да играем Magic Rush. Така. Умирам, бат. Герги. Аре, има още 2 пъти. Али там един ли колко бях? Ма според мене още един път. Ако умра... Изнервайте ма. О, скинчета. Са тия скинчета. Да, чакай да се... Аре бе, езеро. Така, изяш ма. Това не събри. Просто ме интересува това бе скин. Аз имам сега 200. И на пчелата. Къде е бе? 2000, аз да не съм. Тук скин. Семето от 250 сега. Се събира 50 стинки. Това, че пари, не разбрах как ги събрах. Ако си слаб, събираш пари. Колко станаха? Пак са 200, гущер, не му ме издеш. Как заби, как му избягах. Това е най-красивото нещо в света. В момента да ни дрифтя покрай това. Дрифт. Дръж. О, да. Да. Това бяха Sneaky Power. И това е всичко за този клип. Надявам се да ви харесал. Коментирайте, харесайте, абонирайте се. И до